Добре. Другия вид, който ще разкажа е за един сини баща. Един сини баща стоели в един кабинет. И накрая седът отишъл, излязъл навънка. После се съвръща. Баща му вика, къде ходиш? Ами, да пия вода. После седът, минава време, отива, седът пак излиза, връща се, каза, къде ходи сире, до туалетната. Седът пак, минава пак час и синът пак излиза навънка и пак се връща и накрая бащата му казва, абе, стига бе, момче, спри се на едно място, къде ходиш ти бе? И накрая синът му каза, абе, ти кой искаш, тук ли да пръдна? Сванах ти ли? Ти кой искаш бе, тук ли да пръдна?